гледате Мис България. Аз съм Киро Картицата. Киро, кажи очи, ти си Картицата, бе! Не, бе, не съм аз, бе. Да видим случилото се през последните дни. Ауф, много съм истинска със себе си. Ти не си себе си, ма, лекарка такава. Аз съм себе си, не ти. Кам ти го в очите. Не издържам вече. Нервите ми ще се пръснат. Много съм крека и това място ме потиска. Говори Мис България. Люси, чуй ме внимателно. В къщата си от 5 минути, а не си спряма да ревеш. Извинявай, Биг Брадър, ама просто... Къв Биг Брадър та гонима? Ние сме Мис България. Изпроси си номинацията. Ето и седмичната мисия. Ще трябва всички да се наврете в тази каруца там и да възалеем стор. О, аз не мога. Ще ми се счупим маникюра. О, абсурд ми се вижда. Който се откаже, получава автоматична номинация. Ай, смърниш малко силикана от мутрите ми. Пак зад гърба ми ли говориш? Ела да ми го кажеш в очите. Е, изсипвайте мен торта. Ще пусна един SMS за Рустас. А, лица, кой ли е картицата според вас? Не знам, ама не съм аз. У нас не мичните напоследък. Ай нея да изгоним. Аз съм за. Абе, вие осъзнаете ли, че като се печем тука, ставам и яко известни, а? Аз вече съм известен. И аз.